Какво става, братле? Написах много як текст. Ху, ай да го пробвам. Ай. Тази мисъл душата ми изпратия, почувствах емпатия, побита симпатия, дори главата ти разклатия. Хубай, братле, ще видим по-късно. Добре, ай. Тази мисъл душата ми изпратия, почувствах емпатия, побита симпатия, дори и на теб главата ти поклатия, пътувам с нея. Облегнат, кой ще видят, когато те погледнат? Знам, говориш, ама дали чуваш, а отутре дали се страхуваш? Действията са бои, постъпките са четките, живота е палитра, картина на грешките, нарисувана, но недовършена. От теб зависи как ще бъде завършена. Потопи се в ярките цветове, дай на душата си да види други светове. Не бъди стиснат и потиснат, пожелавам цял живот да бъдеш усмихнат. Виж, отминаха бързо годините, а колко още ми предстоят. С мене винаги е тя, пътувам с тази музика. Печеля, времето на масата е вкусната вечеря, която живота сервира на порции. С много емоции посрещам, изпращам, ту съм за да изплащам греховете си и се захващам с живота си, взей го в ръцете си. В тази градина най-красивото цвете си, полята с любов, отгледана с грижи, причина за всяка частица в мен да движи. Дълбоките води в мен изпратиха вълни на мислите по брега, обикалящи сами. До кога ще грешиш? Аз те чакам, когато решиш. Ела си в който е създаден от твои нюанси. Когато вътрешният глас започне да те съди, действията ти ще бъдат по-мъдри. Ще откриеш, че